предаването сме поканили Ламбо Ланеца, който е арестуваният, но който е дошъл със специална покана от господин Цветанов. Здравейте, господин Ламбо. Ланеца още ли е у вас? 156 грама, 24 карата, ете тук е. Защо все още не ви съдат, все още не сте подведени под отговорност? Как така се получават тези неща? Е как, аз съм с лична охрана. Е, те то дет ме доведе преди малко ми свали белезниците, това ми е личната охрана. Е, как може такъв човек да ви даде? Той е от органите на реда. Еми, така е. Как така? Това не е нормално. Еми, понеже шефа на БНБ ме взе като златна резерва в златния резерв. Покрай тия магистрали, спортни зали, златния резерв се изчерпа и мен ме взеха за дълбока златна резерва. А защо не го изкараш този ланец? Ей, защото, както ви казах, то е 156 грама, 24 карата, а пък аз, голям е такъв различие, пък аз имам запек, а пък отзад съм тесен. Тесен? Тесен. Интересно. И в интерес на истината, лично главният прокурор ме покани на чаша разхлабително, а не иска да излезе. Ей, как не иска? Ей, даже и те той, Симеон Дянков, и той ме покани на чаша разхлабително, за да може да си, ето се вика, си закърпи бюджета. А Цветанов? А той ланец не излиза. Цветанов кани ли ви? Цветанов ме кани като златно дарение. Те нали само сеснаха даренията, а не ще да излиза и като дарение. Даже сега няколко дена страда да се мерна там около парламента, понеже он ден като минава покрай коня и тая Искра Фидосове, като ме видя и тога моето златно ланече да си оправя с тебе кампанията. И какво става? И какво става? Нище да излиза. Даже сега преди малко лично Бойко ме беше канял на чаша разхлабително, за да може да си оправи магистрала Тракия, а тоя ланец ще да излиза. Господин Ламбо, нещо гледам ви пресъхна гърлото. Ако искате, подпийте малко вода да продължим разговор. Благодаря. Какво става? Той е ланец нещо взе да напира, да излиза. А това вода ли беше? Ами не, това беше отчислително. Студиото да знаете, че е заключено, така че може спокойно да се намерите някой ъгъл, за да можем да закърпиме положението на нашето предаване. Съжалявам много. Това беше Ламбо Ланеца, който закърпи положението на студио 999. Гле. Излезна лятна промоция на пластичните хирурзи. Слагат две силиконови цици на цената на една. Ама те сигурно са намалили гърмаша. Има запитвания от двама депутати дали може да си сложат общ силиконов мозък. Ще трябва всички да си сложат мозъци. Те са безмозъчни нашите депутати. Столичани повече идвали от Пловдив, аз стига, бе. Софийската кметица им написала приветствена реч, в която се казва: Майна ли бе, Майна? Майна. Разбираш? Да. Що не идете у Франкфурт на Майн, където ви е място? Франкфурт на Майната? А, на Майната си. Там, по-далеч. Всеки четвърти у нас бил без туалетна. А пък аз се чудя, защо имаме такива гъсти гори и буйни жита? Щото ходим на полеви условия за това. Слагат дупките по пътища в списък. Е, как така? А, казал е министърът на регионалното развитие Росен Плевнелиев. Това значи, че дупките са стигнали, станали толкова малко след като строежат на магистрали. Да. Разбираш ли? След Бойко, къде ги е направил, че всяка дупка ще ли да я кръщават вече. Те са останали толкова. Ама с поп или без поп? Ами не знам, майче, да, ще има такова освещаване. Да, значи кръщава. Едната дупка се казва, например, Минка край Смолен. Другата Цеца от Каспичан. Я се помня тая. Мара от Хасково. А помниш ли она голямата дупка край Бургас? Да, към Бургас. Сигурно ще се вика Дебелата Берта. Да.
Тя е много голяма дупка. Чека. Бяхме с колегата Петър Янев в Япония. Хората, които бяха разбити от майката природа. Ако това стане при нас, ние ще бъдем побъркани, не объркани. Защото те за толкова време, за 2 месеца, я имаше, я не, те 45-50% комуникациите бяха възстановени. Просто той народ, дребничек, като мравки, но не се обръща на там и на там, той върви в правилна посока. Няма хартийка, няма книжка, няма угърка. Виждаш цветя по улицата. А аз искам да кажа, че ходих. Къде бяхте точно, да? Токио и точно там, където стана голямото земетресение в Сендай и в Мацушима, което не знам при нас това, ако се случи, какво бихме, как го бихме преживяли. Дали ще има сгради, ако се случи при нас? Те ще възстановят. А ние не знам колко време бихме се тръщали и само да обмислиме тия неща, как да възстановиме това нещо. Колко време бяхте в Япония? Бяхме 12 дена. За тия 12 дена ние дарихме с колегата 8 концерта благотворителни. Това възлиза към 800 000 ени. Искам да кажа, че носехме книжки, носехме дискове, които от тях ние само 1/3 взехме, другото също го дарихме. И бяхме поканени много по-рано, в много големи зали да направим концертите. Но при това бедствие, големите зали бяха настанени хората, които нямаха къщи, които нямаха покрив над главите си. И след това в по-малки зали, но за тия дни ние имахме само един ден, който разгледахме Токио. Пътувахме до Сендай с влак. Очаровани бяхме от чистотата. Очаровани бяхме по време на качването във влака на метрото. Ако двама човека има, двамата правят опашка. Един е застава от дясно, други застава от ляво. Средата е свободна, за да слезат хората и да няма блъскане, когато се качват и слизат от това нещо. Имаше ли земетресение, когато вие бяхте там? 2 пъти усетихме това земетресение, не много силно. Как реагират хората? Но хората това не им прави впечатление. Те знаят, че те са в такава сейсмична зона или на такова место. Просто народа е сплутен, народа не се страхува от това. Когато чуете името на Валя Балканска, какви асоциации пораждате у вас? Какви асоциации? Народната песен, това, където изпя. Много добра певица, една от най-известните певици. Тя е свързана с град Смолен, с Родопите и с родопската песен. Тя е наша родопчанка, известна певица по цял свят. Гордост, уважение, преклонение пред таланта й. Ми пораждаме мисълта за изведател Хайдутин, че изпатиме в космоса. Значи има певици, които могат да изпеят и по-добре изгледал Делю Хайдути. Песента, която е спратил в космоса и че е най-добрата родопска певица и може би най-добрият глас в България. Това е най-добрият народен глас в България изобщо. Дългата на певица. Гласът, който е излетял в космоса. Нищо не знам за Валя Балканска. Като чуете името на Валя Балканска, какви асоциации пораждате у вас? Родолюбие. Гласът на Родоп. Гласът в космоса. Само да ви помоля, ако може да спрете, нали ви гони оператора. Преди известно време беше гласувана една пенсия на Валя Балканска от държавата. Смятате ли, че това е достатъчно от плата на страната към това, което тя е извършила през всички тези години? Не мисля.
нейният глас в космоса лети с такава пенсия, мисля, че е малко. В принцип всички народни певци и не само певци, дори да свират заведения, въобще са много ощетени от държавата. Става просто осигуровки, пенсионни и здравни. Повечето работят на черно и абсолютно без никакви осигуровки. Та, да не е нещо провокация с Лили Иванов. Прямо нейният труд, та пенсия е малка. Тя е човечевинна възраст. И има и други хора достойни да получават такива пенсии. Да. И не ги получават. Ми смятам, че трябва ти по-известните българи да ги да им дават повече пари, когато се пенсионират. Не мога малко да дискриминиращо така само на някакви си хора. Има и други хора, които са достойни млади да получават такива които пари. Имате ли любима родопска песен? Ами... Не мога да ви кажа. Аз поначало харесвам родопската песен и нямам конкретно любима песен. Тръгнал Тоджо на Горбет да ходи. Единствената, която е за работа в родопския край. Това е много интересно, не го знаехме. Аз лично е излил Делю Хайдутин. Хим на родопите. Мен не му питайте. Девойко Мари хубава. Аз ще е много любими. Но най-любимата е Тръгнал Тоджо на Горбет да иде. Може ли да запееш няколко куплет? Не мога. Не съм гласно настроен. Няма ли ноти? Вие имате ли си любима родопска песен? Изгледа я Делю Хайдутин. Е, заслужава си я. Ало! Ало, Параскева! Какво правиш, ма? Добре съм, му, как ме прекъсна, ма. Тъкмо се бях размечтала, аз тук с Бойко Борисов съм си седнала и ти така ма секна. Как е, кръка, как ти е, оздравява ли? Аби, минава, аз за Бойко съм готова да ти кажа още еднаш да го строша. Ами, оня твоя, ма, дето му разтяха листа от ушите, какво прави, как е да не е почнал вече да дава плодове? Ти, нищо, тъкмо ще почнеш да береш плодове от овошките и ще му правиш ракия, той без това колко каци изпиваше? 3-4-5 каци не му стигаха с година, нали? Парашкело! Край на каците! Край! Вчера, като гледах по телевизията, след като Бойко откри един път за капковото напояване и реших въпроса. Ма то капковото напояване е за зеленчуци, ма оу! Ми е така, монтирала съм му към шишето един маркуч и по цял ден и по цяла нощ капката си му върви. И има още нещо много хубаво. Сиди си по цял ден вкъщи. Реши ли да стане? Увеличавам капката и си е у нас.